Здравейте, приятели, аз съм BG Gamer и сега ще играя на Roblox Natural Disaster Survival. И това ще бъде най-олигофренското, най-лудото, най-смешното нещо, което ще направя. Време. Много малко оцеляха явно. Какво става? Когато че бъга компа. Сега ще бъда възможно как да кажа, добре играещ, защото се боря за тъпото нещо. Сега пък и нета ми спря. Когато си саднат от тъпа работа. Сега, явно това е тъпо и няма да се пусне. Затова имам друго нещо предвид. Айди де! Баба ми е по-бърза от теб. И ти ударя и ме писна. Ако можеш. Какви са тези отворни прозорци? Гледай. Какво става тук, уей? Понякога ми стига да се гръмна от тях. Ще играя тази игра. Тя е нещо подобно на Агарио, само че с купища вместо кръпчета. Много е странна, трудна и се надявам да не бъде толкова зле, както миналия път, като играх. Бях последен за половин час игра. Буквално ритнах си компютъра. Следващия ще напиша един въпрос. Коя игра искате да снимам следващия клип, който утре ще снимам? На GTA 4, League of Legends или Minecraft? Ще очаквам предложението ви. Сега, тайния въпрос. Дали ще заработи? Работи, бе! Хайде! Отново. За какво се занимавам? Понякога ми да се ударя от тях.
Сериозно, телефона ми е по-бърз. Абе, ще го престрижам този компютър, вече ме дразни. Какво е ти, бе? Аз не мога да ходя. Ужас. Хора, казвам, ядме от колко са мисъки. Искам да ударя нещо в момента. Имам по-хубава игра на телефона. Която се казва Nebulaos. По-хубава и по-забавна. Да! Искам да се кръмна. Айде! Всеки момент. Да, спамвам се и то ще ми дойде. Да, от най-малко имаш точки, както винаги. Гледай, снимки за една секунда на разрядът в момента. Що спирам така е? Някой да ме пуска. Ще ми трябва. Айде, бе! И... Та пак. Аз съм невероятен. Да. Как ще? Feed my please, този не са английски. Не издържам. Чао, приятели!